И така, тази седмица в дневния ред на депутатите са залегнали конституционните промени, за които преди ден премиерът Николай Денков заяви, ще има корекции в подготвените конституционни промени. Всичко това се дължи на забележките, препоръките, хайде да го кажа така, на Венецианската комисия. В момента се оформя текст, който да бъде внесен за второ четене и той да съответства на тези препоръки. Спирам до тук аз да анализирам тези конституционни промени, най-малкото защото не съм конституционалист. Затова пък сме поканили в студиото ни, уважаеми зрители, Орлин Колев, който е доктор по конституционно право и преподавател по конституционно право. Господин Колев, помолих ви преди да започне разговора, всъщност в този разговор да изясним на хората защо са важни тези конституционни промени, каква част от тях наистина са необходими и ще дадат някаква ефективност по отношение на реформата в правосъдната система, защото това е основният фокус сякаш. И къде виждате вие да залегнат тези промени с оглед препоръките на Венецианската комисия? Ако искате да започнем с това, какво се предлага да бъде променено? Здравейте! Здравейте! Здравейте и на уважаваните зрители! Промените в Конституцията следва да кажем, че са подчертано с политически характер. Не зная доколко това е било тема преди това. Ама не е много добре, обаче. Това е въпрос с подчертано политически характер отново и тук не бих могъл да взема така детално... Тук не трябва ли тежестта да е в правото по-скоро, отколкото в политиката? Защото днес имаме едни политици в 49-я парламент, ама в 50-я може да имаме съвсем различни. Тогава пак ли трябва да се правят тези промени? И ето това тук е големия въпрос при предлаганите промени. Когато имаме политическата воля да се измени основния върховен закон и то не бъде съобразен с, да речем, мненията, дадено от професионалната общност, а те много становища дадоха, също така мненията на редица експерти, които не са обвързани с съдебната власт, да речем, техното мнение така изолирано или пък е не толкова субективно, обективно мнение. Т.е. там, където имаме пресечната точка на онези критики, които имаме от различните кръгове на обществото, изразили свое мнение и критикуват проекта, може би с това народните представители следва да се съобразят. Защото ако не го направят, някак си дават основанието за едно скорошно бъдещо така отново събиране по същия повод да се прецизират текстовете на Конституцията. Добре. Конституцията не е акт, който може така през две-три години да се промени. Тези промени, които са направени, промени. Дори и политически, те са факт. Вече няма връщане назад, но това е една препоръка, която вие като конституционалист отправяте, да не се залага толкова на политиката, по-скоро внимателно да се да правят промени и да се чете закона. Нека да откроим, откроете вие, ключовите промени, които за вас е хубаво наистина и по-скоро, хайде дали е хубаво или е лошо, не, но адмирирате като стъпка за промяна. Сега, основният, не бих се наел да разгледам въпроса на тази плоскост, защото това е, отново казвам, строго политически въпрос. По-скоро мога да фокусирам вниманието си върху основните групи от въпроси, които така се планира да бъдат променени чрез Конституцията. Разбира се, основният фокус това е главата за съдебна власт. Там говорим главно за инспектората, говорим за Висшия съдебен съвет или разделянето му на два съвета и ролята и мястото на главния прокурор. Това са трите основни момента в така главата за съдебна власт. Акцента. Подозирам, че на нашите зрители най-сякаш ясното и доближаващо се до тях ще бъде темата свързана, акцента свързан с главния прокурор, защото доста напоително тази година, от май месец насам, видяхме късане на оставки, взимане на оставки, временно изпълняващи длъжността, пък назначаване на съдия, който да влезе в ролята на разследващ прокурор на главния прокурор, това, което в момента очакваме да се развие като производство. Така че, ако искате да започнем с темата с главния прокурор. Какво планират депутатите да променят? Защото чухме пък критики, че се отива в крайността на ограничаването на правомощията твърде много. Точно така. Когато имаме една конституционно уредена фигура, изразено е мнение, и то многократно аз го потвърждавам, аз самия съм имал възможността да го кажа, че обезличаването на една фигура
конституционно уредена, е като натовариш с прекалено много правомощия, които не може да изпълнява, което може би е било и основание да се стигне до сегашната идея за урязване на правомощията на главния прокурор. А другата крайност е, когато го обезличиш, обезкървиш. Какво става сега? Сега сме свидетели, че предложението е точно в другата крайност. Тоест, отнемат се правомощия на главния прокурор, без които той на практика се обезличава като фигура. Не би следвало не само главния прокурор, но и което ще влияе още по-лошо и на прокуратурата, на функциите на прокуратурата, именно да защитава основните права на гражданите в пресора, в който тя може да оперира. Как ще изглежда главния прокурор? Извинявайте, че ви прекъсвам. Още повече да опростим, а не в лошия смисъл на думата разговора, а в позитивния, а да е разбираемо как ще изглежда фигурата на главния прокурор. Не визуално, а със своите правомощия, според това, което е залегнал. Какво ще може да прави той? Ще трябва ли да се отчита по-често? Как се контролира? Чуват се различни мнения. Разбира се, в Комисията по конституционни въпроси бяха изразени различни становища и мнения. Предстои да видим какво точно ще бъде гласувано. Но от идеята да се отнемат всички правомощия, т.е. както надзор за законност, така и методическите указания. Това са двата основни въпроса. Като има мнения, които застъпват тезата, че трябва да оставим методическите указания, пък да отнемем надзор за законност, а пък има и мнения, които сочат, че не трябва да се пипат тези правомощия. Също така, тук трябва да обърнем внимание и на така идеята да се ограничи възможността на главния прокурор да сезира Конституционния съд с така общата компетентност, които са по член 149 на Конституцията, т.е. да не може да го сезира по всички точки, по всички правомощия на Конституционния съд, а само в сферата, в която се така погазват правата на гражданите, сферата на наказателното право. Което не би бил добър атестат, защото имаме случаи, в които единствено като че ли главният прокурор би могъл да действа. Да речем, когато говорим за противоконституционност на сдружения и на партии. Би следвало главният прокурор да отнесе такова искане до Конституционния съд, когато искаме касиране на изборни резултати, да речем, за народни представители или президенти. Замислям се на още една плоскост по-напред и тя е голямата дискусия, голямата тема за независимостта на правосъдната система. Доколко тези така разписани промени, касащи главния прокурор, гарантират по някакъв начин неговата независимост. Политическа и каквато и да било друга. Идеята за независимостта... Сигурно си спомняте колко пъти сте чували прокуратурата бухалка, такива твърдения, изказвания с оглед опасения и натрупани факти за случили събития или бездействие, което е било отчетено като такова опасение за някаква зависимост. От бухалка я превръщаме сега в памук общо взето, което дали е исканото от обществото. Но въпроса за независимостта, вижте, много се изприказва, много мнения се така имаме пред себе си. И много мръсотия излезе на повърхността. Ами така е, не исках да го кажа, така е, факт. Но контекста на независимостта и разделението на властите не означава да се капсулира дадена общност, даден орган, дадена подсистема от държавни органи, каквато е прокуратурата или съд в случая, защото имайте предвид, че в момента с тези предложения съди да избират в съдийския съвет, в Висшия съдебен съвет, нали? Идеята да се раздели на две, някак си преобладаващото мнозинство на съдиите в съдебния съвет може да доведе до такова капсулиране, което ще бъде основание със сигурност в кратко бъдеще да се съберем отново по темата. На финала, да, ще говорим със сигурност, да видим дали това ще се случи наистина. Имам предвид за ново конституционни промени, да се изправи това положение. Да видим тази прогноза, това имам предвид, дали ще се сбъдне или ще се опровергае. На финала на нашия разговор обаче, господин Колев, искам да ми кажете къде виждате промените на промените на Конституцията.
Тоест, корекциите, които сега, за които Денков заговори, с оглед препоръките на Венецианската комисия. Какво очаквате на практика да бъде наложено като корекция? Очаквам, между другото, от политиците в парламента да се вслушат в препоръките, които са дадени и критичните бележки. Бързичко, можем ли да ги маркираме? Разделянето на Висшия съдебен съвет на два съвета, добре, но има и общи въпроси, по които следва да имаме една шапка, която да ги реши. Да. Тоест, може би тук ще има едно отстъпление. Не е добра идеята да се урязват напълно правомощията както на главния прокурор, а да не говорим за правомощията на президента. И в този смисъл служебното правителство като че ли не може да бъде променено от настоящия формат, а това е от компетентността на Великото народно събрание. Може би по тези въпроси ще бъдат отстъпление. Направени корекции. Благодаря ви, господин Колев. Удоволствие винаги да се разговаря с вас. Надявам се да е станала ясна картината и за нашите зрители. Затова и на моменти си позволявах да ви моля за по-простичко обяснение. Пак казвам, не в лошия смисъл на думата, напротив, да е разбираемо за всички, защото и аз не съм конституционалист, но има неща, които е важно всеки един гражданин да разбира, особено така, когато се пипа върховния закон, основния закон на една държава. Благодаря ви. Ще проследим, уважаеми зрители, как ще преминат дискусиите, дебатите в пленарната зала. Това по програма е планирано да се случи през утрешното заседание на народните представители. Днес ще имаме възможност обаче да ги попитаме по темата и в кулуарите от включванията. Останете с нас, бърза реклама. Очаквам Христина Христова, бивш социален министър, тук при мен, за да обсъдим промените в Държавното обществено осигуряване. Отново в детайли и малко повече яснота ще се опитаме да ви я дадем.